С няколко думи, господин Баташки, да кажете на тази среща в Карнобат, какво най-много впечатли аудиторията и вас специално? Мен ме впечатли първо единодействието и единомислието тук, но аз винаги съм казвал, че разномислието в БСП и единодействието е нейната най-голяма сила. Аз смятам, че всички ние, които не сме съидейници, а сме съидейници, а не сме сътрапезници, ще се извисим отново на нужното политическо ниво, за да се противопоставим на всички опити на хора в България да насложат и наложат на българския народ авторитарно управление. Смятам, че това е най-важното и най-ценното в дейността на БСП, че тя е гарант за демократичните реформи в България, уважавана от цяла Европа, уважавана от лява Европа, уважавана от левия свят. Но мисля, че най-хулена и най-преследвана, но най-търсена в най-трудните моменти на държавата е БСП. И ние няма да изневерим на народа си, ще бъдем първо за народа си, след това за собствените членове. Благодаря. Още един последен въпрос. Ляв сте, червен сте, но винаги сте бил малко по-колоритен от повечето съпартийци. Има ли нужда БСП днес от хора като вас? В БСП и в предишните форми е имало такива хора като мен. Но нека все по-малко да бъдат те, а повече да бъдат онези, които с равномерни действия водят партията напред. Естествено, винаги ще има палавници от политически характер като мен. Винаги ще има хора, които с определени свои действия са отвращавали политическите противници и са накарали нашите по-твърди членове да се радват на такива като мене. Нека обаче знаем, че политическият екстремизъм е по-вреден дори и от екстремизма, който е в обществото. Затова по-малко екстремистки действия, повече реалистичност, повече възможности за обществото, за равен достъп, за равни условия на живот и качество. Споменахте за болницата в Карнобат, че трябва да направим ние карнобатли всичко възможно, за да си я запазим. Да, това е така. Независимо от формата на собственост, дали тя ще бъде общинска, частна общинска, публична общинска, може да стане и частна, но тя трябва да остане на Карнобат, защото карнобатлии са създали тази болница и карнобатлии имат нужда от нейното стояне тук. От специалистите, които са, и аз познавам доста от тях, които са на много добро ниво и които смятам, че си вършат добре работата. Работа, която ежедневно дава сигурност и добро качество на живот на хората в Карнобат и община Карнобат. Благодаря ви. И аз.